Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Протести и обществени нагласи. За критиките на Европейския парламент. Анализ на социолога от Alpha Research Боряна Димитрова. И още. За медицината и дълга към пациентите. Гост в студиото, професор Никола Владов. И така, първият ни гост днес е Боряна Димитрова, социолог Alpha Research. Здравейте! Здравейте! Критиките отвън, които чуваме в последните дни, очакваната резолюция на Европейския парламент, споровете около нея, ще променят ли някак политическите сюжети вътре? Две неща да кажем, и като сме предаване за информация, и аз смятам, че на първо място хората трябва да бъдат добре информирани. Нека да кажем, че резолюцията, която днеска я видяхме в проектовете, съдържа много повече теми, отколкото тези, върху които беше фокусирано българското обществено мнение през последните няколко дни. Добре е да бъдат прочетени в тяхната цялост, защото те показват, че освен фокуса, за който говорим днес, за които бяха протестите, се отваря една широка литра от други теми, които могат да преподредят акцентите, политическите позиции, включително и начина, по който отделните политически сили реагират на нея. Второто нещо важно, което ми се струва да кажем от дебата до този момент, е, че видяхме, че няма този тип противопоставяне парламента европейския за или срещу българските граждани. Ние видяхме, че в Европейския парламент също политическите семейства имат своите позиции, своите различни виждания, и когато говорим за ситуацията в България, нека да не забравяме, че начинът, по който участваме в политиката, това е посредством различните политически сили. Това видяхме през Европейския парламент. А най-накрая на вашия въпрос да кажа, че в крайна сметка дали протестът ще... Ще бъде укрилен. Да използваме тези думи или не, ще зависи от неговата вътрешна сила, от неговата интензивност, от каузите, от правдината, с която е, от ентусиазма, а не толкова в такава степен от подкрепа или не подкрепа отвън. Това, което се случва в България, ние сме равноправен член на Европейския съюз, се генерира тук. И хубавото, и лошото се генерира в България. Аз лично не очаквам резолюцията, каквато и да е тя, да окаже решаващо влияние върху начина на протичане на протеста. Добре, ще видим. С интерес очакваме да видим в четвъртък приемането и дали тя ще стане в този вид, който вие споменавате към момента, не знаем. Можем само да гадаем. Това, което казвате, е така. Да видим обаче дали се буди гражданското общество за идеята за свободата и да я защити, или ще се окаже, че хлябът е по-свиден от тази свобода. Какво имам предвид? Вашето изследване. Съвсем прясно. Виждаме реакцията на управляващите последните дни. Доста са щедри. Обещават и раздават. Нека да видим колегите, да помолим да пуснат първата графика. Подкрепа или не за протестите? Да, виждат и нашите зрители. Около 66% от пълнолетните българи подкрепят протестите изцяло или в по-голяма степен, срещу около 33-34%, които не ги подкрепят. Нека да кажем, че продължава от юли месец, когато направихме първото проучване на тази тема, продължава една устойчива, висока подкрепа за протестите, зад която обаче, зад числата, ще ми позволите едно изречение, има един динамика. Числата притежават това свойство да ни фиксират върху каква крайния резултат. Има една динамика, която е доста любопитна и която ни показва какво се случва отзад. Намалява категоричната подкрепа, да, напълно, в София, мястото, откъдето тръгнаха протестите, тяхната най-силна заявка, модернизационна, демократична, и се измества подкрепата в посока областните градове, по-малките, които пък акцент е върху повече социално-икономически проблеми. Тоест, на въпроса има ли енергия и потенциал протестът да обърне мача? Какво отговаряте? Какви са Кой мач да обърне? Ситуацията да обърне. Политическата. Вижте, дали се обръща една политическа ситуация или не, зависи на изборите. Те не зависи в настоящия момент, какви са нагласите. Те са много важни. Протестът е основно демократично право, но
върховенството, най-важното демократично. Но най-важното, да, така е, защото когато говорим за обръщане на мача, мача може да бъде обърнат на избори, нали така? Добре, да видим следващата графика. Кой от следните варианти е най-добър за страната? Да. Това, което казвате, да видим обаче, дали круши ли или се потвърждава в следващия въпрос. Само така. 44% искат незабавна оставка на кабинета, въпреки онези общо 66, точно които така подкрепят протестите. Ами, изгубихме ли логиката? Това, не, никаква логика не сме загубили. Ние казваме така, че подкрепата за протеста е по-широко. Хората проецират различни свои очаквания, различни свои проблеми, различни начини, в които но виждат решаването на проблема. Да, сега веднага. Така е. А 44%? Но не всички хора, които подкрепят протеста, се идентифицират с всички искания на протеста. Нека да кажем, че исканията на протеста също така еволюираха. Преминаха от едни фигури към други фигури. Има искания за оставки, има искания за избори. Но в същото време, и това е, между прочим, една от много важните характеристики на обществените нагласи, много лесно се правят заключения, че всеки, който подкрепя протеста, непременно подкрепя и абсолютно цялата палитра от искания на протеста. Исканията за незабавна оставка на правителството 44%, което ни показва, аз между прочим се връщам на тази доста съществена динамика, защото в София протеста се гледа под лупа. За него се знае много. Знае се за това какви са изразните средства, знае се за това какви са състава на участниците, който се променя, знае се каква беше началната заявка, вижда се много по-ясно и нетърпимостта там, където протеста проявява нетърпимост към чуждо мнение, към различно мнение. Това е под прожектора в столицата. Това е под прожектора в столицата. Извън жълтите павета. Извън жълтите остават най-общата оценка, че има протест срещу корупция, за по-добър живот, срещу злоупотреби, което се подкрепя, но това не води автоматично до искането за незабавна оставка на правителството. Две други опции, виждаме се. Разделя 31%. Само в скоби, защо според вас протестът и неговата сила не е успяла да привлече повече извън областните градове? Вие казвате, едва сега се популяризира. Защо не успя да излезе? Вижте, има различни причини, можем да търсим за това, за начина по който аз основното, което бих фокусирала, това е известната промяна в динамиката на протеста. Ако тя започна с много мощно участие на млади хора, с много мощен апел към демокрация, към модернизация, лека по лека протеста започна да се радикализира в по-високи форми, така че излязоха на преден план по-радикални искания, с по-радикални изразни средства, с по-радикални изразни форми, което отблъсна част от хората, които имат, пак ще кажа, своите недоволства, своите очаквания, но те не се солидаризират с изцяло с протеста в неговата цялост. Тук е един аспект, който, пак казвам, не трябва да подценяваме, защото от начина, от динамиката, по която ще се развиват исканията, може да имаме така ръст и подкрепа за едни политически сили или за други. По никакъв начин протеста не дава еднозначен бонус, нека така да кажем, само на едни политически сили. Това много ясно личи в изследването. Тоест, сега ще ми кажете, че не може да има еднозначен отговор на въпроса дали едни избори ще решат политическата криза или напротив ще задълбочат? Напълно е възможно и да задълбочат политическата криза, без да се превръщаме в някакви пророци на негативни сценарии, но ако съдим два основни критерия. Какви са алтернативите, които хората виждат? Лява, дясна алтернатива, всички срещу ГЕРБ, дали някакви нови проекти? Имаме изключително голям разнобой не само в обществото. Вътре след електоратите на отделните партии и много по-ясния въпрос, който обикновено коментираме, това е какви са електоралните нагласи. Хайде да видим, готови сме и с тази графика за електоралните нагласи, ако изборите бяха в неделя, нали? Ако изборите бяха тази неделя, какъв би бил съставът? Ние виждаме не само доста разнороден състав на един бъдещ парламент. Нека да кажем все пак, че не сме в електорална ситуация. Тези нагласи са подвижни. Наблюдаваме доста сериозни амплитуди, поне по част от политическите сили. Но ако съдим по това, първо виждаме доста шарен парламент. Веднъж. Втори път виждаме, че доста трудно би се съставило правителство и от две партии и по всяка вероятност ще трябва да се върви към нов триъгълник на властта, да го наречем, който да бъде поне от три политически сили. Когато разсъждаваме малко повече, кои три политически сили
са близки по своята програма, по своите ценности, по начина, по който виждат, да речеме, дълбоките реформи, тъй като голямата част от политическите сили, с изключение на ГЕРБ, заявяват дълбоки реформи. Ние първо, гражданите, са доста неясно какви са предложенията за реформи. Говорят поне на част от новите проекти, а и на част от старите проекти. Така че първо не е ясно какви са предложенията и второ, част от тези политически сили са твърде разнородни и дали ще се получи едно кохерентно правителство, което ще има силата и възможността да направи наистина дълбоки реформи, остава един въпрос, да речем, с повишена трудност. Колегите отново ще подадат на екраните на нашите зрители тази графика, за да уточним, че под черта към момента остават Възраждане, Воля, Републиканци за България в този ред. Така. И едни 10%, които още не са решили за кого да гласуват. Но твърдо заявяват, че ще гласуват. Фактори биха били сериозен за преобръщане на ситуацията и картината? Два сериозни фактора имаме. Веднъж, графиката, която виждат нашите зрители, нека да кажем, това е разпределение сред хората, които са казали, че решили са, че ще гласуват. В този смисъл тя е по-близка до реалните изборни резултати в урните. Но едни 40% казват, че по всяка вероятност няма да гласуват, а тези 10%, за които вие току-що ме питате, са хора, които са твърдо убедени, че тяхният глас е важен, че те ще гласуват, но още не са решили за кого. Вие виждате малките разлики между основни политически сили. Много е възможно да имаме и обръщане на този резултат. Добре, да ви моля да коментирате нещо, което ми прави първо впечатление. ГЕРБ имаха много по-висока подкрепа електорално. Към 31%, ако не греша, при последното национално замерване на евроизборите. Сега 20%. Тоест изгубили са около 10-11 на 100. Около 6 на 100. Това твърдото ядро ли? Добре, 6 на 100. Няма да споря с вас. Няма никакъв случай. 26,5 резултата или месеца. Твърдото ядро ли е това? Има ли накъде още да пада ГЕРБ? Значи, тук е един много интересен процес, който трябва да кажем, че се случва с ГЕРБ. Има, от една страна, ГЕРБ загуби част от така наречената си мобилна периферия, която един път е преминавала при различни политически сили или хора, които са по-склонни да гласуват за партията, която е на власт, която се вижда като силна партия. ГЕРБ обаче, да бъдем много внимателни, загуби тази своя периферия, която се ориентира към така наречените нови, ляво-популистски проекти, проекти, които се заявяват, основната им ценност е за това, че са нови проекти и че те са твърдо срещу статуквото. Отидоха една част към негласуващите, една част към Има такъв народ или към Изправи се БГ. ГЕРБ в същото време, неговото ядро се мобилизира, което тези, като отговор на атаките, тези хора се мобилизираха и сега ги виждаме с 20,5%. Какво е интересното? ГЕРБ не губи избиратели, които да преминават към конкурентни дясни или дясно център проекти. Губи избиратели, които минават в ляво център, но не и в дясно център. И от тук изключително интересният въпрос. Какво ще се случи в следващите месеци, освен всичките ни, ще зависи дали ще възникне и по-силни алтернативи в дясно център. Нека веднага да кажа, че Демократична България направи много силен пробив в началото на протестите, запазва тези нива и други играчи остават в дясно център. Зависи как ще се развие ситуацията в тази част от политическия спектър и това е за мен е ключово важен и интересен процес, защото не всички хора, които се отливат, са еднакви по разбирания, еднакви са по предпочитания. Ще ми позволите още едно изречение. Зависи не само от избирателите, зависи от политическото лидерство. Точно това исках да ви попитам за хода. Какъв е хода до изборите на ГЕРБ в случая? Нали? Защото вие сама казвате, че това неодобрение, то на няколко писти различни среди, много зависи. Какъв е верният ход за управляващите към момента? Да строят магистрали, да се снимат всеки ден до някакви нови строителни обекти или да раздават пенсии и детски надбавки? Вижте, първо, ако те не правят някаква сверка с подобни данни, трябва да си направят извода, че независимо от тези политики, които, да, разбира се, хората одобряват, въпреки всичко те губят част от този, да го наречеме по-ляв, по-популистски електорат. За мен е един от много важните ходове на ГЕРБ в тази ситуация, те да направят собствената си равносметка на това, кои са били тяхните
реални слабости, защото ГЕРБ има немалко реални слабости, и да може да представи да наистина онова, с което може да отиде и да атакува следващ мандат. Но когато аз казах за политическото лидерство, имах предвид политическото лидерство, какво ще направи ГЕРБ или не, ще зависи от политическото лидерство и на останалите политически сили. До момента ние имаме популярни лица, с високи рейтинги, които дължат този си рейтинг на високата популярност. Слави Трифонов и Майя Манолова. Да, но личният им рейтинг е по-висок, отколкото на партийните им формирования. Затова казваме, че оптимистичния прочит е, че тяхните партии ще се вдигат. Рейтинг да реалистичният прочит е, че по-скоро реалните резултати ни е показвала практиката до сега. Отива се, стабилизира някъде около партийния рейтинг, а не около личния. Но за всички, абсолютно за всички кандидати за бъдеще слава, трябва да е ясно, че едно е популярността. Тя се получава от емоциите и одобрението на хората. Лидерството е друго нещо. Лидерството, това е умение да застанеш с проект, с ценности, понякога, ако щете, и да се противопоставите там, където имаме емоциите на масата, а ти трябва да защитиш определени ценности. Ние виждаме до момента Слави Трифонов, те нищо не правят. Нека така да го кажа. Да. Не ги виждаме на протестите, не виждаме пред масовата публика да говорят, имат своя аудитория, която са избрали. И въпреки това сега вдигаха. В момента виждаме спад обаче. Имаме спад, тъй като каква там степента на мобилизация и роля, битката е по-малка. За първо място може ли да се претендира или по-скоро за ролята и мястото на балансьор? Към момента, поне това, което виждаме в данните, смятам, че претенциите и целите могат да бъдат около ролята на балансьор, нещо, което има. Много интересно, обаче, вие казахте, очертахте една ситуация, която е доста любопитна за анализ. Не прави нищо, казвате вие, и това е така. За общата публика всичко, така? И може би, да, точно така е това, което виждаме. И това се оказва една доста печеливша стратегия. Защо? Защото извлича бонусите от един език, който години наред той е налагал за своето шоу и който основни слогани бяха взети сега в протеста. Той даде назаем езика на протеста, но не взе минусите, но не взе дефектите от физическото присъствие на протеста с действия, за които говорих в началото, които не се харесват на голяма част от хората. В този смисъл, да вземеш назаем езика, но да не влечеш загубите от физическите действия, се оказва една печеливша стратегия. Да видим до кога ще бъде тази стратегия. Това е много така важна част от нашите заключения, че до каква степен така наречените заявки на нови проекти, включително и на тези, които към момента са, говорим и за БСП, и за ГЕРБ, ще зависи в момента каква ще бъде реалната оценка на хората, когато те представят и своите лица, с които ще се явят, и своите програми, с които ще се явят. Да, може би не е най-атрактивното нещо, ще ми кажете вие като човек, който се занимавате с телевизия програмите, но ключовите елементи във всяка една програма, лицата, които ще ги защитават, лидерите, това е нещо важно за хората и те застават за големи битки. Ами трябва да ги очакваме. Да обобщим този разговор. Ако това е картината и кажем да, тя към момента ни е ясна, изходът е дълбоко неясен, нали? Да, трябва да кажем, че диагнозата на ситуацията, поне вече няколко различни проучвания дават сходни, говоря и за нашите собствени проучвания между юли и септември, но виждаме една много голяма степен на неяснота за алтернативите. И това не е случайно. Не е просто защото хората са заблудени, не знаят, защото няма и изкристализирала ясна алтернатива, няма изкристализирала един водещ проект, който да можем да кажем, ето, хората отиват към този проект. Честно казано, мисля, че във времето до изборите, по всяка вероятно те се очертават със все по-голяма вероятност като редовни, но независимо дали предсрочни или редовни, голямата работа е на политическите сили и лидери, те да представят онова, което наистина може да консолидира хората, да консолидира избирателите, защото след изборите трябва да се мисли по начина, по който ще бъдат пренаправени институциите. А към момента никой не иска да говори за какво би правил след изборите. Проучване и анализ на Alpha Research, представено от Боряна Димитрова. Да кажем само, че проучването е направено между 21 и 30 септември. 1031 граждани. И собствено проучване на агенцията, част от редовния политически мониторинг. Много ви благодаря. Благодаря за това, че бяхте наш гост. Останете с нас. Продължаваме с още един интересен разговор след малко.
Следващият ни гост е професор доктор Никола Владов. Ръководи клиниката по чернодробно, панкреатична и трансплантационна хирургия ВМА. Трудно се произнася. Сложно звучи. Професоре, но вие го правите с лекота. Здравейте. Здравейте. С лекота, ние си знаем колко е с лекота, но така изглежда отстрани. Спестих още много от вашата визитка, но пък успехите ви в медицината и вашите пациенти говорят много повече, така че... Надявам се. Името ви върви преди вас, както се казва. Преди дни на всичкото отгоре бяхте предложени за орден Стара планина, първа степен. Това е най-високо държавно признание. Кажете ни, какво си помислихте наистина, когато разбрахте първо за това? В интерес на истината аз не очаквах такова нещо. Истината е, че така да развълнувах се, разбира се, защото това е едно голямо признание за мене, за моята работа, за болницата, която представлявам, Военно-медицинска академия. От това ли имат нужда днес българския лекар? От признание или от нещо друго? Ами, по някакъв начин българския лекар има нужда от известно легитимиране пред обществото, че си върши работата както трябва. И това е признание за съсловието, което в последните месеци показа наистина много качества и показва, че може да се разчита на него и че... Говорите за пандемията COVID-19 и ситуацията, в която постави всички, нели? Ми да, разбира се. Лекарите показаха висок морал, качества професионални, високи, вършат си работата, не роптаят, не се оплакват, въпреки, че не им е леко, въпреки, че дежурствата са тежки, изнемогват на моменти. Ще издържи ли системата, защото всички така ни подготвят за това, че те първо предстоят още по-сериозни изпитания? Ами трябва да издържи системата. Наистина, нещата са сериозни, но надявам се, че за сега системата издържа, както се видя, и не е имало сътресения, катаклизми, които да покажат, че системата не си е свършила работата. Вие преди маничко се докоснахте, захванахте една тема, която ние много често сме говорили в медиите, за нишката между пациент и лекар, дали е здрава, дали е скъсана, за това, че говорим, че имаме добри лекари, но лошо здравеопазване. Къде е проблема? Възползвам си от факта, че и здравен менеджмент, нали? Да, не греша, че да. И това дори сте минал. Вижте, проблема е... Той е много такъв широк, много голям. Как да кажа, не се изразих правилно, може би много всеобхватен. Проблема е, се намира както от страната на лекарите, така и от страната на пациентите. Нали, насякъде има проблеми. Това, което мога да кажа, е, че българските лекари в много голяма част от тях си вършат работата така, както трябва. Българските пациенти от своя страна са доста нетърпеливи и искат всичко да става веднага и на минутата. Не винаги е възможно. Както не само в България, в много страни. Вие знаете отношение. В Англия, в други големи страни, как чакат с месеци, за да отидат до специалист. А достъпа до българските лекари е много лесен. Да не отварям, ако искате тази тема. Да, сега също не бих съгласна желал. Съм за този също разговор, с удоволствие да вляза в детайли, но понеже повода ни е друг, ми се иска да се върнем отново към него. Зрителите ще ни разберат. Да. Първата ви трансплантация през 2007, нали така? Да. Правите абсолютно самички, без никаква чужда помощ. Точно така. От тогава до днес какво се промени? Това с 13 години. Ами, в интерес на истината, нещата се промениха, но не в добра посока. За жалост, броя на трансплантациите рязко спадна през последните месеци. Това заради COVID-а ли? И COVID-а има отношение към тази работа, но в основни линии броя на донорите намаля много. Това беше обект на една среща днеска с министъра на здравеопазването, с всички координатори по донорство, която беше онлайн среща, в която се изказаха така много от проблемите. Защо няма донори, какви са причините? Защо няма донори и колко са намалели? Дайте да кажем някакви данни, ако сте готов с това. Ами, аз мога да кажа, че миналата година, 2018 и 2019, в едната година имало 18 донора, в другата година 16 донора, а тази година има само 5 до момента. Не ми се мисли, ако трябва да се сравняваме с Европа или света? Въобще не можем да се сравняваме с Европа на този етап. Само 5 донора?
Ами да, като си имам предвид, че в рамките на около месец и половина, даже два месеца, трансплантациите бяха спряни, когато беше точно извънредното положение за COVID. Да приемам, че е заради COVID, а не заради това, че сме забравили колко е важно понякога да превъзмогнем себе си, за да дадем живот на някой друг. Да го приемем. Съгласен съм, ама и преди така имаше тенденция към намаляване броя на донорите. Нали, днеска се изказаха някои мнения, че са, наистина са намаляли като такива пациенти, нали, с мозъчна смърт и така нататък, но така или иначе, това е един процес, който е продължителен, който трябва да се търси и трябва да се намери точно верния път. За този верен път говорим от много години, но за жало се не може да го намерим. Сега така има голямо желание от страна на Министерството на здравеопазването да се възроди този процес и въобще да започне, нали, така много интензивно да се работи в тази посока. Надявам се, че този път ще успеем. Искате ли да напомним защо донорството е важно? Ами защото спасява хора, защото от един донор могат да бъдат спасени няколко човешки живота, няма да казвам колко, но един донор може да спаси много хора. Трансплантацията, още като трансплантация, като процес е едно от така нещата, които са бъдещето на медицината, на съвременната медицина. И ние като страна, която искаме да правим и да работим съвременна медицина, трябва да развиваме трансплантологията и то в пълен обем. Не само да има трансплантации на черен дроб, бъбреци и сърце, трябва да имаме трансплантация на бял дроб. Общо взето трансплантациите на тъкани работят не лошо, но целият този процес някак си седи в малко в страни от основната дейност и сега пък с COVID-а съвсем изпадна в страни. Чувала съм ви да казвате, че помните имената на всичките си трансплантирани пациенти. Е, помни ги до едно време, но сега не мога, вече не ги помня. Има ли обаче случай за толкова години, който така и не ви излезе от ума? Е, има. Първите трансплантации бяха голямо преживяване за нас и си ги спомняме до ден днешен, виждаме ги тези пациенти, за наша голяма радост, много голяма част от тях са живи. Първият трансплантиран си работи в авиобазата в граф Игнатиево. Вторият трансплантиран е известният футболен вратар Джони Велинов, който вчера имаше рожден ден и ми се обади по телефона. Да. Много, много пациенти имаме трансплантирани. Спомняме си много. Първата ретрансплантация, нали, момчето, което беше на ръба, нали, така да се каже. Сега е живо и здраво, има дете, живее в Бургас. Професията какво ви носи? Криле или голгота? Ми, понякога криле, понякога голгота. Зависи. Повече криле, разбира се. Сега никой не е, не може да каже, че винаги е на върха и винаги, нали, печели битката с болестта. Има и такива моменти, в които губим, но в повечето случаи печелим и всъщност това е голямото удовлетворение. Гледам ви, слушам ви и си мисля, какво е да се спречеш на пътя на смъртта, за да се пребориш за чуж живот? С какво трябва да си въоръжен? Ми, трябва да си въоръжен с много търпение, спокойствие и да знаеш, че правиш това, което трябва. Вярваш ли сте? Вярваш ли сте? Ми, вярва съм. В какво вярвате? Ми, в себе си и в онзи горе. А в чудо? Или в медицината и при вас чудеса няма и не се надявате на чудо? Аз винаги съм го казвал, че чудото идва с добрата подготовка, с многото работа, с многото знание. Тогава се случват чудесата. Чудеса не се случват при такива хора, които са посредствени, които не знаят, не могат, а пък искат да се случи чудо. Чудото се случва тогава, когато знаеш и можеш. Чудото се случва, когато знаеш и можеш. Това е хубав финал, понеже вървим към финал на този разговор. Не знам, какво си пожелавате? Еми, пожелавам си да съм здрав. И аз ви го пожелавам. Защото съм се нагледал на много болни хора. И аз ви го пожелавам да сте здрав. Очакване сме и вече на самата церемония, когато съм сигурна, че ще получите този орден. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост и дано призива за донорство да е стигнал до повече хора. Ами, надявам се да е стигнал. Аз даже днес така завърших там нашата среща, че от всички областни бази
по един донор да дадат до края на годината, това ще бъде така в известен смисъл успех. Професор доктор Никола Владов, благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Така се разделяме до утре веднага след новините в 18.